Здравей! Здравей! Как си? Добре съм. Добре ли спахте? Прекрасно. Мечтахте ли за нещо красиво? Супер, перфектно, малко ли не ти е добре, може да те боли нещо. Всичко е наред. Идеално, супер. По-късно ще дойда да измеря кръвното ти налягане и ако се чувстваш добре, можем да направим обобщаващ разговор. Можеш да лежиш, ще погледна към теб. Благодаря. С удоволствие. Операцията минава добре, извадихме 10 яйцеклетки. Това е добър брой, те ще бъдат оплождени след обед днес, а утре ще получиш информация по телефона от лабораторията колко яйцеклетки са оплождени. И ще се видим на петия ден, когато ще ти поставят ембриона. Имаш ли още въпроси? За сега всичко е ясно. Перфектно. Прекрасно. Чудесно. 10, това е невероятно голямо число. По време на първия опит имахме 3 и това наистина е супер, и сега това не е в моите ръце. Можем просто да чакаме и да видим какво ще се случи. Те наистина са страхотен екип, който трябва да бъде, но сега е така, сега трябва малко да се отклоня. Да, очакването е едно от най-ужасните неща, трябва да призная. Мислите и страховете. Те постоянно изплуват в съзнанието. Най-трудната част е очакването на положителен резултат, когато родителите очакват и когато самата ти очакваш толкова желаното дете. Това е най-трудното време. Имам същите чувства като сурогатната майка. От една страна страхувам се, защото се тревожа дали всичко ще бъде наред при раждането, от друга страна това е радост в чистия си вид, защото това е първото ми дете. До края на производството на този филм австрийските двойки, които ние снимахме с камера, все още очакваха или ембрионът се прикрепва, за да се появят накрая тези две дългоочаквани идици на теста за бременност. Считам много важно да се говори за невъзможността да се имат деца. Тогава не можех да си представя колко жени или двойки страдат и мислех: о, Боже, колко съм сама, аз съм абсолютно ненормална, странна съм. Винаги си мислиш, че да имаш дете е лесно. Но ако прочетеш малко по темата, забелязваш, че много хора имат тази проблема. Удивително е колко много жени, колко много двойки са в същата ситуация, в която съм аз, но никой не говори за това и това е голям проблем. Близнаците от клиниките за лечение на безплодие, ти не можеш да ги разпознаеш на улицата, нямат етикет на челото си, където пише клиника за лечение на безплодие. Ти си един от многото, това може да бъде всеки, това може да бъде твоят съсед, който може би не ти говори за това, това може да бъде твоят колега, който е често на болничен. Това не се вижда по хората. Бих искала да кажа на всички, че ако искате деца и това все още не се е случило, трябва просто да съберете смелост и да отидете с партньора си в клиника за лечение на безплодие, защото може да стане и става. Ако вярваш в това много силно и се държиш за своята линия, и просто не се предаваш.